Добър вечер! Ярославчо, валяри па че, бе! Джав, джав, Илия HD! Валю! Зайчен да довари нещо закъсня. Не, тога съм. Илия! Мухлясал да ти чакам тука. Мухлясах. А, мухляса. Влади, Ники, здрасти! Разгеле! Алек, здрасти! Николетка, здравей на тебе! Абе, що мухлясах ти, бе? Аз идвам, бе! Ама знаете, че сега ви имат две копита, аз имам четири. Трупот бавно се вървиш четири, все пак, нали? Трябва първите две, после задните две. Така, да, така. Кой знае, пак се прооблича. А, мие. Ей, ще пиша така, че съм ти заради да ти закъсня. Ау, за сглавни букви за това. Не, не дей. Добър вечер, Лейди Даймонд. Здрасти, здрасти. Аз ще се опитам да си направя операцията за малко и после ще се вмъкна в света на GTA-ката. Нещо тия дни ми се играе на GTA-ка, знаете, че рядко така, а на мене ми се играе доста често на ния, нали, в смисъл рядко е това. Вари, здрасти, здрасти, добър вецхер, здрасти, Жожетън. И така, трябва да се докаже, че вари, копита, гучи, имат лапи, че няма ушите. Ами как бе, кучетата имат копита. Така, да отиваме по същество вече, мисля, че съм се доказал в своите способности, че съм много добър и просто няма нужда от увод, няма нужда от нищо. Ярославчо, как си? Ще помагаш сега за операцията, нали? Сега на този бъбреците му са е тук в това, в кутийката. Ей, добре, опа. Ап, то не беше от мене. А, ние бе, ние бе. Абе, то това е друга бе. Чакай бе, чакай бе. И аз съм объркал операциите. Не, не, тоз го оставяме. Здрасти, Геш, спринта, здрасти, благодаря ти за сърчетето. Абе, аз съм объркал операциите. Е, оне, оне, той сме го виждали, той са прави сега на такъв, че няма да такова. Здрасти, ненормална мафия. А, така, синя, ето ми ги бъбречетата, да, или нещо подобно. Ап, ап, ох, че ги изфраскаха, ма. Да много са живи. А, давай, сървърите на GTA 5 не работят. Наистина ли, Денко, защо така? Какво правят? Има проблем ли? Тръгна да помагам, аз помощник сестрата, лекар, трябва да ходиш да му бъркаш. Има камък там. Еми, бари, коти вулана, как ще струва зайчето, ще бъде казано. По принцип ще бъде казано на този, който се интересува. Иначе не. Естествено, цената няма как да бъде малка. Кучо да бе, здрасти, Воленчо, здрасти, здрасти, Гицевада, Скинаря, здрасти, дай Вълчо, пак ли? А, дай Вълчо, виж ко, трябва да я направим, трябва да спасим този човек, ние го караме от 3 седмици, 5-6. Вади, пак ли изпити бе, давай, давай, Дрифтерчо, Дрифтерчо, здрасти, Дрифтерчо. То защо му пищи така това? Той вече му се разтоптя сърцето само докато ме е такова. Докато ме е такова. Ваю. Ще бъркаш да... Не бе, абе. Дай Вълчо, какви работи говориш, бе? Няма бе. Той е Ярославчо, тъй. Куче, искам да ти пукна главата. Алекшто, що е? Как ще ми пукнеш главата, ей? Прекрасно, завих си чука с... Ох, тъс, тоз плат тук, той одялно манирви някак път. Кучо, виж кой се завърна. Здрасти, Израелчо, здрасти, здрасти, как си? Какво правиш? Така, да ги пусна тая вечер. Могат да ги пусна тая вечер. Защо, защо, Денко, ама какъв е проблема? Бай, 3 седмици го правиш, това ли бе, много добър лекар си вадиш, ще дойда... При тебе, ако ми има нещо, да знаеш колко ще ми вземеш. О, Ярославчо, нищо, човек, то я после оцелееш, я не. Тъй, че няма проблеми. Извинявам се. Бари, днес ще има ли GTA? Гитце, вада, ами аз по принцип, да. Мислех да отида, обаче виж какво казва Денката, че има проблем с сървърите на GTA-ката.
Абе, за кой ми то тефтер, бе? Сега ще вършим много технологична работа. Оле, оле. Да, да, зайче, още съм на тия бъбреци. Абе, защо съм... Защо му показвам среден пръст сега? Трябва да ги направим тия бъбреца. Не може сега, излагаме се. Един месец тук тази операция отлагаме. Оле, ударих никъде трябва. Ние там бе. Аре де, какво става? Защо не мога да ги... Не, нещо съм... Ох, часовника инфракт. Не, нещо съм хванал този чук. Много ми вибрира чука в ръцете. Не знам защо. Кога става, доктор, избежи гликоз инжекция би. Еми да, да, кога да се прави, генерале. Куче, искам да ти бъгна. Даде, Алекс, разбрахме, ама защо? И като няма ЗГДЖ, дай малко на какавара. Аро, пий с хапчета да трепериш. Да те питам, избягал ли си точките на The Crew? Изхабява ли си точките, които ми дават 100 000 точки? Не, ако не си, вземи Поршето. Това е много добра идея, Израелчо. Начита, здравей, Влади и всички останали. Здрасти, Начита, радвам се да ми пишеш оттам. Да виждам ли, че всичко е наред или просто... Я ще оцелееш, я не. Да, да. Само забележи как... Ама защо толкова странно удрен с този чук, бе, да му се не види? То и самото му хващане, и самото завъртане на чука прави съвсем нормално движение, като всяко друг път. Защо така става? Оле, този човек изобщо има ли шанс? А каквото и движение, бе? Нещо съм хванал, то са... Чук, нещо лошо съм го хванал. Как да го хвана? О, боже. Чайца. Тай да махнем поне кокалите, които можем да махнем. А, той то... Ии, то с кокалкали влези. Оле, оле, не. Зими Поршето и го тунингое, вари, плиз. Да крю, виж, недавно не сме такова ли, а за втория стрим съм ми подготвил една игра, която аз само един път съм я пускал, а ми е любима. Ако ви е интересно, коя ще е тя, елате на втория стрим. Сега първия ще бъде между Крю и GTA, ако действително в GTA-ката има проблем, ще го видим какви са проблемите на сървъра. Ще се уверим със собствените си очи, какво става. Хао си летния вирус. Премести кучо в ляво. Защо? Там няма нищо ляво. Сестра ми излежи, знам как ще го изликуваме. Покажи му зареден пръст. Трифтерчо, вулана ли же пускаш магазина, ако ще играеш Drive Club, да си запази едно Porsche 911. Drive Club, ние по-скоро ще играем и това, бе. Да крива, благодаря ти, Трифтерчо, за донейшена. Благодаря ти много. Аз ти говоря за първия. А, какойто е Здравелчо, ти ми говориш за първия. Да, ще има. Идва и GTA да търсим мистерии. Кало, ама работят ли сървърите? Ей, сега, само да направим. Той бързо ще умре, Кало, не се предсняй. Здрасти, Вари, здрасти, Алекс. Ко стана бе, Алекс? Здравелчо, моля да не спами, защото ще ти сложат слоу мод в това. Да, бе, ще има Здравелчо, ама не мога ти обещая кога. Със сигурност първо преди това ще бъде GTA-ка. Ей, не моя бе, човек. Не, чакай. Ама аз мисля, че грешно го правя. Сега, взимам Триона. Триона казах. Триона. Не мога го хвана даже. Абе, какво става, бе? Той ми първото... Много ми трепери в ръцете. Това ми е първото хващане на това трионче нормално. Къде отиди? Не, какво прави? Не, бе, защо хвърчи наляво и надясно този трион, бе? Ужас. Е, бля, магазин, интересно и кой ме ведре. Как да влезеш? Ще ги влез в нашия сайт. Е, нещо стана, май.
Брутално убийство. Той умря за 7 минути и 17 секунди. Добре. Аз мисля да не мъчим човека. Това беше за 5 секунди просто. Вари, какви бяха тия брутално следи? Той Триона сам се заклещи и почна да ходи наляво надясно. Аз какво съм правил? Изобщо нищо. Спокойно, бързо ще умре. Поне е умрел, беше зрием бръз на края. Как е Ели? Ели, се надяваме много скоро да дойде тука и да стримаме заедно. Малко тя подготвя нещата в самия ни магазин. Бъдете благодарни наистина, защото благодарение на ния виждате проекта такъв какъвто е. Минавам да кажа здрасти, здрасти. Ще дойде за втория стрим най-вероятно. Сърчице, стики, здрасти. Няма проблеми, когато ти е удобно. А Триона, какво прави там? Леди, той се заклещи и почна да ходи наляво надясно. Сгарай. Идвай, GTA. Идвам. Кало, щом си вътре, идвам. Даде, ама първия или втория, ме знаеш да не мога да идвам на втория и да гледам YouTube. Не е толкова интересно. Знам Израел, че отбре, ще видим. Ако сега има проблем с това, ще видим. Знаеш, че мен е малко да крито, не ми от най-любимите. Уволниха Влади, че не успя да сложи тия яйца в човека. Айнтрекса, Дрейзърчо, давай, рей. Ко? Рокстар, не са казали Влади, дано са оправени. Не са казали ли? Почнаха. Ти пукна вълата до ней. Алексчо, ми не знам, не, аз съм направил така, че да не ми пукате главата с кучо. Той телефон няма го дигам, защото дигна ли го край. Ага, само да сменим именцето и сега ще се върна. Аз съм се приготвил наистина GTA-ката. Една от любимите игри на Кучо се нарича The Witcher. Искам малко да обърнем внимание във втория стрим. Тя е много интересна, с много интересна история. Тега, Кало? Кало, ще ти приема аудиото, не се притесняй. Даже ето, влизам, секундичка. Това на бъка, бе, бъка. Бъка, аз отивам при Кало. Да знаеш. Единия ден пред един, другия ден пред друг. Кало, здрасти. Здрасти. Здрасти, Влади. Какво правите? Здрави, как сте? Голата, здрави. Ревивет, здрасти, добре, че вари, защото съм много тъжен. Мони, какво стана? Не, нищо. Ярославчо, видях. Гошо, здрасти. Аз зареждам GTA-ката на 30% съм. Много ми се играе GTA с теб, съм на PC. Ми воля не, някой ден се надявам да имаме ни GTA-ката за компютър, ще видим. Някой ще ме закарали, че ми взеха кросов. Battlefield, я има бета безплатно, може да се играе до 9-ти крадеца, ама на PlayStation има ли? Вари, мислим, че май и рутер другия месец ще бъде ритуално убит. Той ли е бе начита, той ли е виновния? Аз съм ти гледал в YouTube и до никъде не си стигнал да критикам, че става много интересна гаранция. 1 милиард%, казва Язарел. Може. Тия всички игри по-нататък стават интересни. SkyMasterCho, здрасти, SkyMasterCho, здрасти, как си? Последния път, когато беше доктор, мишката направи тройка с плота и бюрото. Да, Терезърчо, а днес просто не оставихме тази шанс за тях. Вари, ще трябва само да ти гледам, че едно момче иска да играем. Ще трябва само да гледам. Ми, добре, да, то друго не се изисква да ти кажа. Зайче, не се притесняй. Сега пускам GTA 5 и ще дойда при теб. Окей, Кристиане. Бъгнах Pokemon Go, не мога да играя. Бях с 27 ниво. О, Мони, предполагам, че явно и нещо голямо. Киларчо, здрасти. Добре съм, благодаря. Ти как си? Да, и сега. Вари, значи ще ти се разсърде, значи мога да ми караш... Кога ще ми караш ламбото, ладичката ми? О, Ярославче, това наистина ще дойде някой ден този, ще видиш. Обещал съм. Щом съм ти казал, значи някой ден ще бъде това нещо. Вари, смени името в GTA и Twitch-а. Аз съм го сменил Айнтрекса.
Да, вари на PlayStation 4 има Battlefield 1. Много добре, ти как си, Sky Master, чува, благодаря ти. Супер. Ще взема ония бронирания камион. Любимия на Влади. Така. И се натоваря. Той може ли много хора да носи? Ами, 4 или 5 ли? Ето и отзад има... Опс, имах преди само да слушам. Няма проблем, зайче, и да затвориш стрима, няма да се разсърди, защото играйте си, учете си. Да, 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 да. Аз нали ти казах, че този камион се взривява с 11 стики бомби. Ми, може, ама съм забрал. Здрасти, Веселиния. И Марто, математика 1 милиард, а ние... Марто, аз отде да го видя. Раил, Гошо, Раил, много ти харесва. Ари, кажи ми, кажи на Бани, здрасти от мене, казва Гице Вада. Абе, нали при малко говорихме по телефон? Той иска да ти каже здрасти, па сега аз казвам. Гоша, не да е джата, дари мафиоз да изликува кръка. Мафиоз. А, това мафиоз ли е, бе? На обед сървърите бяха затворени. Може, може. Ярославчо, някой ден в бъдещето, когато почти се забравил за моята ладичка. Не, бе, Ярославчо, това означава скоро. Но там конят нещата и той е виновника за проблемите. Някой да дойде. Ва, Дика, кажи някой виц, бе. Кажи ми ти и аз ще го кажа. Бао, здрасти, Вари, здрасти, супер диджей. Ще се звънна Лестър да не спре да ме гони полицията. Да, и аз така. Влади, идвай ни в сесията. Искаш да теглиш FIFA 17 и не, има до 13 септември демо, казва крадец. Не, аз мислях да я вземем. Хай, куци, откачи ли бе, ладичка. Да, някъде, да, Валя, някъде 20-30 секунди да могат да пишат хората, пък каквото мога да прочита сега. Влади, идвам при теб. Окей, Динко. Какво ще караме днеска? Ей, аз от кога се каня за мотора? Пичове, сега ще ме разберете, що не влизам в разговор още в началото, защото първия половин час казвам здрасти и после вече почвам да мога да говоря. Така че извиняйте, че малко ви игнорвам, ама няма как. Голям наплив имаме. Влади, реши с какво ще ходим на чилят, поне аз. С какво? Соня, брониране към мам. Е, открадна го, спряме гони, нали, извъннах на Леста, Лестър, да не ме гони полиция. С Соня бусна това ли? Да, дето се взривява с 11 секунди. Ако мога си качи... Как? Е, просто карай близо до мантинелата. Као, ти купи ли си къщата? Съседи ли сме вече? А, не, е също е. Дали? А, ние харчи пари, бе. Я ми маркирай с пал. Да, бе. Маркирай ми къде ще закарам с бронирне камион да не те убие. Някой случайен ми навача. Ето, вече сме съседи. А, вече я купи. Да, вече сме съседи. Значи ще идеме да я разгледам. Маркирай ми там. Но искам да си купя малко коли, ама не мога, бе. Опа, их, колко интересно се забих стената. Това беше историческо забиване, мале. Прекрасно, кажете, оценете чат моето забиване стената. Супер диджей, днеска болестта е по-добре. Да, виждам тази, че си по-добре супер диджей. Напредък е, ама супер диджей, какъв напредък, бе, 38 е много, бе. Здравей, Вари! Frozen, здрасти! Ам, говориш, бе? Аз съм готов да те поправям, сър, давай, кучо, говори! А, Гошо, нали готино забиване беше? 10+. Вари, давай да ходим да гледаме скапани мистерии. И ето и вол, ето и забиване беше мистерия. Да, това беше... Вари се задържа, за да целуне стената. Да, много интересно как аз се изплющях върху нея и застанах така в доста време стоях. Не видях забиването, били го повторено? Да, е, да. Скаймастер, как да го направя? Тото и сигурно веднъж на 100 години се случва. Добре, сега ще опитам. Значи, бях си в нас. Пих вино, значи трябва ли да повтарям и пиенето на вино? Сигурно.
И бях се засилил е тука много. И... Еми, не мое е то, аз толкова много се засилих. Ах, кой той тука е? Ихи... А днес кои мистерии ще търсиме? Ами, не знам, Као ще каже. Не знам, искам да видим една точка, че ми е ненормалник. Ами да, то пише абнормален мафиоз. Е да, вчера беше 388, а да и забиването е 100 от 100. Да, забиването беше прекрасно просто. Бари в GTA-то е си гнусно богат. Аз ли бе? Дето имам 700 000 долара ли? То това, ако е... Аз ако имах 700 хиляди... Ще се ожениш. Ей, Гусев, много хубава кола имаш, бе. Браво, браво. А някой ще дори ли в нашата сесия? Бани, инвайт ми е Слави за сесията. Кой? Кой? Инвайт ми е Влади за сесията. Е, са, няма. А ние различна сесия ли сме? Много готина кола, бачета си. Ама мотора си, мотор. Да таковам ли? Това върбания смисъл трябва да го приема ли това? Да, това е за нашата сесия. Но тя е козите. Ага, добре. Уж зареждам. Да. Да, сега ще и такова. Това и това падане беше мистерия. Колко часа се появява. Това за духа ли? Ходете в пещерата. Добър вечер, Влади. Здрасти, Shadow. Беге проба за прибиването. О, Sky Master, чо? Да, Rexa Pro. Бастуни обичаш ли? Много. Сцена за тебе изкарах колата. Кристиан е много е готина, да. Обаче, виж, аз отидах в друга сесия. Вау! Чакай, сама Руди. Сега ще изляза. Купи някоя нова кола. Ама няма много пари бе, Израелчето, с тези пари аз кола си купя по-напред. С 700 000 кола ще купя. Нищо. Аз моите любими коли са над 2 милиона. Откъде? Калта и не разбра как да хвърля пари. Влади, купи си оттам до утре, грейда му е 300-400, а от други ден става 800. Кой? Султан. Аха. Айре, аз съм отзад. Я. Що не се облече за мистерии? Влади. Що не се обляках за мистерии, наистина? Чакайте ма. Не, аз слизам, отивам само да се облека. Изчакайте ма малко. Трябва, как? Днеска е много мистериозно нещо. Добре, значи идеме до някой магазин и се облека за 10 000. За 10 000 ли? Сега ще видиш шлифер за 100 000. Тук какво задърстване на това? Да, е, видях аз. Баш пред нас. Да. Ало? Тук гледай колко коли се набухаха. Да. Ти шо лев? Абе, не ме питай. Сестра ми дойде, искам аз да играя. Катинци, добър вечер. Или HD, как си е? Ако имах поне 37,5 температура, бих могъл да дойда, ама не е лесно, тежко. Супер диджей, ти даже казвам ти, ако искаш не да гледаш стрима, не е добре той нещо. Аре, мистерията идва. Ела в моята мистериозна кола. Да. Ние станахме известни с нашите мистерии. Ей, Рославчо, сега ще се изкаже. Влади, ходи в стриптиз клуба, там има много мистерии. Да, там мистериите са много. И има една особено много и грозна. Трябва да си купиш някаква блуза, но ако има с иллюминат, ми сигурно има... Ехей, какво направите вие? То тук е човек, не може да мини, бе.
Иха, из... Айре, виж ме, виж ме къв съм. Мистериозен. Виж ме и мене. Да, е. Ама виж мене. Специално за мистерии. Айде, ходим. Чай, в мистериозната кола или къде? Къде се искаш? Мистериозното бухче. Као, идвайте. С колко колеса ще бъдем, чай? Четири. Ай малко първо мистериозната ти кола, че много ми харесва. Искам да си виждам шапката красивата. Коя кола? Ай, ние сме зад вас, карайте и ви се. Така, мали, той задръстване е по-голямо от Софийско. Нали, Ярославчо, много бе, много, гледай какво става. Ти той баш пред нас. Влади, ти ли си ме... как се клатим, ме? Као, као, пусни пак музиката да се клатушка ми, бе. Виж. Не, бе, Айнтерек се отчива ми на мистерии. Разбиване добежа 200 от 100. Изрелчо, нали? Много, много готино си клатихме главите. Направо целите тела. Ще ти прати по еконт един сужук. Е, че прати и на мене, бе, лейди. Но си кладите, взехаш лапоти. Ярославчо, ама че се изказа. То друго ще ежда и движението ми се строя, не такова. Това беше културно клатене, не е... А, клатушки обичаш ли? Най-много. Задръстването е по-голямо от таходото. Аро, къде е ли? Фраузен е ли? Ще се появи много скоро. Ко прави Джакало? Кара ми мистериозно. Айде, аз идвам по вас. Чакай! Гли! Ама... Као не кари много бързо, че съм с мистериозно банче. Кво ще правите вчера? Пусни някаква песен, бе. Да видим тук. Какво да видите? А, и аз мога да пусна. Я? Какво да видите вчера? Аз си пуснал радио в бушчета. Кое? Чай, ще сменя на нещо друго. Ако дойдеш, видиш. Окей, чакайте ме си. Не карайте много бързо. Ти къде си? Чакай, сега ще бъдам. Као, напиши отзади на колата котинци, бе. Не мога да си вляза в Сашо Куба на телефон. Ага. То тук трябваше да... Не, аз забравих, че на всяка кола... не можеш да напишеш код си искаш на всяка кола. Верно. Чистиш с колата. Той е мистериозен спрайт с мистериозна мента. Да, докато гледам... Пия мистериозен спрайт с мистериозна мента, докато гледам мистериозен стрим. Зайчето, пиеш мента. Ама каква? Вкус мента или алкохолна мента? Много мистериозни неща. Лори, здрасти! Ево, чо, ако си тук, пуспи на Влади песен за мистерии да си клатушка таковато. Ето е, сега ще са клатушка ми. Е, сега ще сменя песните. Да, ето. Какъв ритъм направихме. Аз защо ще чеша гърба винаги, бе. И гледам после ръката си, като се чеша. Това какво значи? Че като се чеша по гърба, остава нещо по ръкавицата ми ли? Сигурно играчът има болки. Алкохол мента. Ага, вари! Ти захванал. Сапун Холмс Родов кебабчин... кебаче негър. Ще звалиш ли Battlefield 1? Може да играе 9 и е много яка. Ама крадец къде да я търся Battlefield-а? Смисъл къде мога да я намеря? PlayStation Store. Да я напишеш. Не мога, едно... Все едно ти влиза приятно. Као, покажи някой мистерия така, която знаеш, бе. Отиваме ли? О, добре. Ама какво ще гледате в пещерата, че не те разбрах какво яре? Какво ще гледате? На челяде, бърках се. Ти мистериозно ни потроши шапките, бе. Какво е това? Ай, дай вълчо!
Какво е това, дето се чува, дето няма нищо? Мизериозни луна е програма с кучо. Ти ретро кола ли е? Воу, ли през 80-те? Да, ние сме тук, не е 80, как е Рая, ние сме тук в момента в супер... Направо сме голяма мистерия. Изпусна, да имал. Ари, има една мистерия долу на спирката, там нагоре. Има една мистерия долу на спирката, е там нагоре. Къде тя бе, Скаймастер? Ей, кучо, авто, беге, здрасти. Кво правиш? Здрасти, Никито Мафака. Преметнахте. Да бе, аз търся на екрана, няма никъде. Ах ти, дай вълчо. Е, мистериозно ни обърна наобратно и ние мистериозно си клатушкахме главите, нали? PlayStation Store и там може да я свалиш. Мхм. Ами ще погледна кредец. Ай, после към края на стрима ми да помни, даже всички заедно ще им да видим Battlefield 1-то и може да я пусна само да, да се запиша да я тегля и после ще изтегля. Не мога да пиша в субчата, а нямам бан. А, не знам, Израелчо. Натисни, моля те, долната стрелкичка и ми кажи, моля те, как се казва тази кола, мерси. Грейт, Чара, Пау. Чакай, ще се преместя кучето. А, чакай, да се го отключа. Ей, тогава ще се сложа. Виж. Четеш ли? Аз нищо не мога прочета. Много, много завъртяно име. На Мамба. О, Мамба ли? Спорт класик. Грейт Чарапа. Рау. Израелчо, пишеш, бе? Що казваш, че не можеш да пишеш? Ай, виж колко хубаво си пишеш. Вари навни Лос-Сантос или там както беше. Ами за съжаление, да, Као ни прати едни снимки, в които някой са е пробвал сигурно стотици пъти да го такова. Ще правите ли коти подложка за мишка? Зайче, имаме някакви такива намерения, но по-нататък. Така да се така. Деклис Мамба. Много е готина колата, супер е. Кало, кажи, че струва 10 милиона. Да. Аз много ма кефе, знаеш коя? Оная богатито. Оная старовремешната. Z-Type, да. Гледах онзи ден по Discovery как и ние пресъздават. 5 години я правиха колата и струваше някъде около 12 милиона на собственика. Гледа ли го? 5 години, представяш ли си 5 години я правя тая кола? То регерата, нали, 20 милиона. Е, регерата, тя съвсем друго е. Е, кой ми отнесе? Вади, вие сте чиста мистерия, оде, разлапча. Бижи, сгай, знам на играта за разлапча. Да. Да, за това. Ай, купи Battlefield, но не ти хареса. Ме кефи Т-20, казва Никита. Ма фака, опресплен GT5 с Влади, казва Рая Валериева. Фикулиста? А къде ви мистериозния полицейски камион, бе? Скао ли си или с някой друг, който да се чува малко тихо? Ами с Скао, да. Я да видим колко съм го намалил. Еми те по принцип, да. Те са си културни момченците. Не пищят, не викат. Манчестър Юнайтед футбол не си скип. Жожа е тън, окей. Не лъжи, не струва 10 милиона, а най-много 1 милион без апгрейди. Няма, тъс е спешъл версия. Лей, Даймонд, ко няма да кажеш, бе? Кажи на мене поне. Къде отивате? Авто? Това къде отиваме е мистерия. Мистерия, бе. Защото и ние не знаем къде. Здравей, сега дойдох. Какво ще правите в GTA? Тони?
Това, което ще правим е мистерия, и това, което ще видим също ще е мистерия. Ай, стига сте му блъскали хубавата жигула. Аре, направи си колата златна, ако може в GTA-то, каза браточка. Ве, да, бе, не викали и такива пълна жа. Имаше един път, един тия беше псувал. А, не бе, не, е, Ярославчо, не бе, то някой друг беше. И на теб няма да кажа, Вари. И какой-то стайна, бе, и ти ли си мистериозна вече, леди? Кучо, мистерията, мистерията, да. Къде се изгуби Кирил, сигурно много работи, пича. Ай, ето го. А, а да, аз ще го взривявам. Ама повече хора спраха да играят с Кирил. Разсърдвам се. Аж пронесете колите и моторите. Ама... Чакайте, почти дойдох. По-точно почти тръгнах, ама... Знам, виждам ви къде сте, идвам за две минутки. Ама... Отбора се. Унесам бърз. Гърми. Погърмите, чакай, чакай, чакай! Знам, а следващия път и кажи да се научи. Защото изчерят така, докато играхме викнея. Ма накрая, нека си намери чипа, накрая няма да се излезам да ѝ отварам. Я, дайте, дайте на моторите да се качим. Хора, за малко трябва да сляза да отворя на братовчета. Добре, бе. Добре. Ей, няма проблем. Айде. Аз малко идвам. Ако по някое време изчезна, това е защото сестра ми е стаята. Као, качи са на мотор, защото се гътна. Старо време е жената. Абсолютно. Ей, бе, не можеш да ме извадиш. Чакайте! Айде, давайте идвам напред, аз ще... Чакайте, чакайте! Не дейте на никъде, чакайте на... Не сте там. Ама ние сме двама, къде ще се качиш отгоре ни? Лайдито ми е ясна като круша. Лайдито? Кучо, трябва да добавиш ефекти за едно гледаме филм с сапунка. Това не го ли знаете? Никито мая вага. Абе, с мотори не сме влизали, знаеш ли? Аре, влизаме. Аре, който кара много бързо, опа, и без да се приби, това няма да сме ние. Пичели. Къде е това, бе? Долу, долу. Без да се прибиваш, ей! Май, ти не трябваше да се взривяваш, майде. Не, аз нарочвам да взривя подгонни. Не, как не можеш да ни го... Абе, аз не мога, не мога тръгна. Здре, че е по програната. Кой беше сега? Я пробвай ти. Без фар ли? Абе, Као, яка кола? Да, нали. Това е за колко е? Ей, тук няма нищо да намери. Тук има едно като чудовище. Вау. Английско ягоди куца. Английски ягоди куца. Що излезе? Каква беше тази мистериозна каска по средата на пътя, ли? Не съм виждал мистериозна каска. Добре, ай на друга мистерия, чета се, знай ми. На някаква много голяма мистерия. Кокалите, кокалите на някакво животно голямо, знаеш ли ги къде са? Някъде в морето бяха. Не в морето, някъде на суша са били. Не, в морето. От снимките леки братики. Кучо, къде из тия мини тръгна с този мотор, Марти, да караме бясно. Трябва да напишеш криминале в някоя твоя книга. Измислих заглавие на... Курицата. Мистериите на инспектор Вари Кучовски. Ица, ица, ица. Приготви се за сипучката. Чакайте ме малко. Отивам да ям баница и сега идвам. Ама Гошовска сме... Кво направи, бе? Ибия ли, ибия ли? Това беше мистерия. Пътя не те иска. А то всички ми покориха. Аз бях това и после ми се... А, кой мига, бе? Кой мига така, бе?
Слънцето. Слънцето ни прави мистерия. За малко да успеем. Не, никакви означава. Куче мистерия, бъде. Бъде, това като че дойдеш, дед му викат, че го има, няма го, защото го пачнаха. Аха, ясно. Да? Я питай в чата си за това протокол го дърво някой. Ама ние вчера го видяхме. Наистина, като го плющяхме вчера и падаха от него портокали. О, къде? Ами аз не знам, на някакво малко, най-малкото летище в играта. Някой знае ли от най-малкото летище? Да, призам да. В това летище? Кво? А, не ти ли? Ми най-мънингото летище на света. Това не знам дали най-мънингото летище, но... Да не е това малко по-на... Ми дай, дай! Чакайте! Целият стрим е мистерия. Защо е, валя, Пчелски Холм? След най-новия герой Гучо. А, виж изречението, има три звездички. И се чудих дали не означава английски задник. Отидете да разгледате моста с морзовия кот, казва Иги. Онлайн също можеш да намериш костите на Лох Неса, ма къде са Мони? Здрасти, Кучо, Пиксел Чо, как си, бе? Какво правиш? Абе, тази кума е много бърза, бе, кола. Ми, да. Вика, слънцето си прави мистерия за тебе, ама имам баница по екрана. Наистина ли, Рославчо, ти винаги ли ядеш баница, като не гледаш стрима? Ааа, има мистериозно нещо в тебе, да знаеш. Ти винаги говориш за баница. Не е това, май това е голямо летище. И аз си мисля, че това е голямото летище, ама... Кучо Холмс. Не, аз маркирам се едно по-малко. Звездичките гонят. Абе, абнормали. Напиши, напиши нещо на английски и ще видиш едни звездички. Као, ай после си извикай богатито е. Добре, бе. Коя ли ще ме блъснеш? Само че се пази от колата. Защо? Я взриви и моето. И това взриви. Чакай, че защо? За да си викна те 20 часа. А, виж, тук има, имало е на времето ръчна, ръчна автомивка. Как подскочи? Коя не спомнеш, ще има една снимка? Коя снимка? Она е. С мотора. А, да, много да, много як. След 15 секунди аз мога. Май не съм не фотограф на Влади, трябва да ме го покажа. Братила, аз съм фотограф. Добре, ама после ще се... Две, едно, нула. Айде, да ми дойде. Дай парите. Дай парите, бързо. Кой ме стреля, бе? Изгиликзи и газираното излезе през носа ми и падна на върху лаптопа, ако се развали, ти си виновен. А ви защо са хилите? Какво га така? А той защо не ми изплъща чантата в очите ми, бе? Ах ти... А, той си я фърли в краката. Айре, аз съм 1300 долара напред. Добре, айде с богата. Ма идват полицаи за мене. Ай, гледай каква е кръста, бе, кръста. Аз как стрелям без да чупя джама? Това не е много бавна кола. Това е страхотна кола. Това ще бъде колата, която ще си купя... Какво правиш, бе? Що умря върху колата, бе? Са е окаля! Окаля е с кръв! Това не е честно! Чакай! Това не е честно! Има ли в мен местрия? Има, има! Петромирчо, здрасти! Кучо, имаш корона! А, имам корона! Дай, Вълчо, чакай, ще подпомогна короната ти, чакай! Какво
чакай да ви бусна. Влади, я махни по полиция. Абе, стига, бе! Ей, бусна, чакай, правя нещо по-важно, Кало. Слагам си корона. А моята? Ето. Кизате негър е в гена, търсят подводница. О, не, няма ги дързим. Редо ми взимем мода. Звънцето грее толкова мистериозно. Да, да. Оле, чакай, влака, влака. Добър вечер, Рели, здравей. Слушам, паднаха. А, слушалките паднаха сами без майтап. Вау, Скаймастер, чо. Аре, отидох да си изкарам кучето и кво гледам? Влади с корона. Ярославчо, ми така е, като няма 5 минути. Добър вечер, Ели. Похлан пред кучо. А мен не ми биза ясно ли. Обиждай хората, като си че. Е, сега корона носи зад главата. Не зад главата, над главата. Айде чакайте да вие сте. Да махна ли полицията? Кало или по-готино да ни гони? Е, аз... Кучо Холмс, покажи после лупата ли? Лопата или лупа? Айде, готово. А, ти я махнеш? Да, е. Набутах са 400 долара са набутах. Здрасти, изглежда ли сестра ми на 15 години за Влади? Иги. А, чакай, тя зайчето си чува... Тя зайчето си търсеше брат на 12 само че. Не знам що на 12. Кога тунингова кучо? Не съм аз. Не съм го тунингова аз. 100% знам кой. Дай вълчо. То даже... Даже сега аз мога да направя тъй, че короната да ми баш на главата. Ме, от тук е едното дърво, трябва да го блъскаш. Не, трябва да го блъскаш с кола. Ние вчера го правихме между другото и нещо. Мачай, докато се сложа... короната ми, къде отиди там, бе? Не. А тя ще бъде сега пред очите ми, ако го направя той, дето исках. Няма да го правя, не. Кой иска да взема хеликоптер? Не, бе, Кало, виж бе, Кало. Гледай са. Трябва да се изфраскаш, опа. Това не е дървото. Ние го намерихме. Дървото е това. Кое? Това ли? Да. Чакай, Кало, ти що си двама Кало, бе? Кало! Защото аз съм от неговия акаунт днеска. Защото той ми е от моя акаунт. А по принцип се казва Алекс. Ей, Кало, много искам и аз една така кола, бе. Хвърли ми някой... Ей, тук в тревата, Кало, хвърли ми една турба с 2 милиона, бе. Никой няма да види, бе. Ай. Ако може. Дай. Идвам. Хвърле. Я чакай, всъщност мога да ти... чакай, ще... Не, веднага не има, давай не бърлича. За 15-2 минути, кога мрежниш, няма да ти гони, то прави менюто с накчета. С главата, короната, да, браво, гърба ти я носи. Кучумир Владимиров. Стани, здрасти! Кажи ни кучешки протези като роби за пари. А, вали, сега кой ще ни... Не, заставай, не. Точки се качват на колата ми. Аз бях. Така, о, как? Викаш, как можеш да фърлиш тъй ни 2 милиона? Ела, тук фърлих ти едно хубаво оръжие. Едно златно оръжие? Да. Хора, кой иска хейст. Не знам дали някой ще иска, аз имам хейст. Ето и е това. Чакай, аз си го взех. Как да си го изкарам? Абе, не ме бутни. Не. Той е от... от тия деца над... А, да. Райфалите. Ма то ще остане ли за мене? Не, иха. Чакай, ще ти дам и още едно.
Ела е тука да вземеш. Щото е много скъпо, е. Ти ли го взе? Да. То къде се намира? А, добре. От райфалите там, отдолу сега е. Там някъде го търси. Не. Чай, не съм ли ти го взел? А мен вече ми го нямах. Между другото, тук почва... Да почва не? Такова. Почва ганг. А так. Ааа, убиха ме. Утре ще има ли стрим на Drive Club? Стани, не знам. Да, е, затоа е. Как смели, виж, има Граус Гокуча. Вари, защо не бържете най-горе? Пак ще го напиша. Вари, извиняй, че го казвам на стрима. Един приятел, докато си карахме Лонгорода, един приятел падна и си пукна главата и го занесах до... Сериозно ли бе, Пикселчо? Чета, Пикселчо. Служи ми стериозната шапка вместо корона. Не здраво, чо? Помните се звънях на техните, ама не ме пуснаха при него, само роднини. Той какво е карал, Пиксел? Ма ние що се занимаваме с тия, не ходим на някакви мисли? Ими, защото трябва ги биме. Абе, какво правиш, бе? Къде си? Абе... Как ви има атака? Трябва да ги биме. Абе, за какво всички се блъскате в мене, бе? Не, в мене се блъскат. Аре, един човек остана, бе. Гледи, абе, ей. Прето се блъскат, бе. Аз само искам да скоча от кава, ама той... Айре! Нали от това е идеално за скача. Принеже с дигът дигът мода ни дигът и го мисля да видя ми МДД и Русавчо. Ей, Као, искаш ли да играем на ония вариант, дето се гоним с линейката? А, да, айде хантинг пак. Айде хантинг пак. Ем, днес ми дадат 20. Искате ли? Чакайте, ще пусна кон. Да, хайде. Ай, аз ще летя малко с хеликоптер, докато го пуснеш. Кълуя, не знам ли, че ти ти... О, Владко, здрасти, Трохчо, здрасти! Лав, лав, стани, благодаря ти много за сърчицата. Искам сумо. Малко ще се гоним с това, защото сумото, мумото много играем и... Някой да не му мръзни. А, какъв този басейн хубавия, бе. Айде. Това ще трябва да тръгвам. Що бе? Що? Абе, играя цял ден. Дидо, Кучо, как си ти сме любимия стример? Дидо 200 съса, благодаря ти много, живичък и здравичък си. Да си. Ами добре съм, благодаря много, че питаш. Благодаря ти. А, видях ти и това. Приемам. А, чакай. Приемам. Погледни зад кучето какво има. А! Кой ти е? Лонгборд. Тоест, Пиксел, я ми го преведи. Това нещо като скейтборд, ама електрически нещо такова. Пак тук Гоше, окей. Здрасти, Пепката. Кажи ми на дропни обикновена базука и миниган. Да. Заради тебе дигна храна. Браво! Защо? Защото нали пейснахме гънк така и мен ми стана още много малко вече. Ага. Съедно това е. Водиш ти пратя една снимка, дето я направихме преди няколко месеца. Ред, за десети път. Поклон пред Лецарю Владимире Кучовски. Рая. Сега ме е завидял ми кажеш за мистерия. Мистерия с тия, Русавчо, ти си ми най-голямата мистерия, да ти кажа. Карахме.
Ами, много, много кофти пиксел, чудано всичко да се оправи. Ще има ли мистерии? Охо, сега ще видиш каква мистерия ще има. Трябва да сме четирима ли? Не. И сега? Кажи на Као да каже Р. Еднорог. Айде, стане заради... Оф, айде ще остане заради феновете. Абнормали мави. Нарай за... Махам се. Е, бре, никой земна, нямам буркан из къщи. Аз имам два. Или HD, как бе? Приорнах си вулана. Пикселчо. Няма как. Никой ли не ще е? Да инвайтна ли всички? Инвайтна. То само то, само този дестройер ли от нашата сесия? Е, ние иначе сме обречени малко, честно казано. Той не пищи. Той не пищи. Това какво е, бе? Някакъв... гърми? Да, аз... гърма. Правих се на... как се казваше ония филм, дето имаше някакъв горящ... горящ скелет с... с мотор. Дойна. Как се казваше? Тапе. А Дидо 200 към субчата можеш да се присъединиш. Ало? Кой си чеше микрофона? Можеш да се присъединиш към субскрайбърите, когато дарението ти е около 8 лева към нас. Това ни е нашия съб. Аз съм Ранър. Аз съм с Влади. Влади, нали знаеш кой трябва? Аз съм Дефенсър. Ага, да. Ще ходи ли на Game Evolution? Ще ходи ли? Кой? Или HD плаче? Хай, кажи магазина ви, защото в началото не ми каза. HD, трябва да се логнеш. Трябва да се логнеш. Кроната, плиз, всеки ги има езда, да продължим фен... 5 секунд. Моля ми, махните, затова е... Ми говори с Дай Вълчо, ако съм ти най-голямата мистерия, Вади Ярославчо, тъй ли? Стани, кое е яко, бе? Още малко ще ходя операция за краката. Джожетън, защо? Какво се случва? Влади и Бани са в един отбор с Каймастерчо. Виждам твоето такова тото. Защо играч ми кара като пиян? Кучу лаги, пепката. Ресетни си стрима, ако ти лагва. Ще ходиш ли на Game Evolution? Ще ходя на... Мантинела изплющян. Или нещо подобно. Имаш прилеп в средата на монитора. Къде бе? А, имам прилеп в средата на монитора, да. Да е вълче, експериментирам със своите прилепчета. Карай. Абе, ви къде сте, бе? Трябва да помагаш на бан. Много напред. По магистралата. По магистралата, да. Така като истински софиянец го каза. Идват измамата! Пей, ще взех радикално! Избутах единя и другия. Къде ще избута, же? Ние сме ни избутваеми, бе. Да, вижте. Отколо съм аз пак. Тук е тук камион, бе. Карай, аз се бутам задника. О, добре, че Бани ме бутва. Абе, Бано, после по-гъмиш коли, бе, бе. Кашта си си кая. Не! Бой, какво е про? Аз ви казвам, това е, има книжка за шофиране. Още знам.
бяга, бе! Ей! Вади го! Направо дойдох. Давай, аз... Значи тук хора, играта е, че ни двамата трябва да спрем този камион, той ако намали скоростта ще гръмне. Ако ние успеем да му намалим скоростта, е как таковах ти този пешеходец. Их, че ма закова в бетона. Кучо, здравей, Пикачу. Здрасти. Газ, газ, газ. А, стигна. Защо лузър, бе? А, то тук ли е спирката? Да, тук е спирката. То шевролет, но... Рая, скоро ще има. Вики то, здрасти, Вики из Влади, да. Да, куче от София ли мога да играе с вас? А, ти от София ли си? И мога ли да играе с вас от PlayStation 3? Не, не сме от София. Дидо, прочети инфото. А, с PlayStation 3, за съжаление, не можеш да играеш в момента. А, защото си с такава програма за Facecam? Защо си с такава програма? Ами, Торев, прегледай ни видеята, аз отдавна съм с така. Сега аз ще трябва да си пазя камиона. Ти ли караш или? Бани, бани кара. Не, бачи. Бани, бани. Значи смятай, че не мога да го прибарите. Сега ще видим. Взима бута от Кало. Кало, вземи ми от... Бани ще те засиля малко. Така, давай, Као. Ей, успя малко да ме забавиш. Дай, дай, газ, газ, на някъде, аз за туита изджасках силно. Аз ще тикам. Ще те тикам, бе, така. Маш, тикам от другата страна, да не може да завие. Аз ще тикам отзаде. Тикай ти го. От тази страна, бутай. Бутай, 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 бутай. Давай, газ, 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 зави, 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 зави! Давай, давай! Не! Карай ги, даме! Ей, добре, добре, ма завъртя, хубаво ма завъртя! Газ! Дидо, Гучо, играй First Person Plus, Гучо! Дидо, Дидо, благодаря ти много, Дидо! Ами First Person, мисля, че няма да мога да играя изобщо. Давай, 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 аз те тикам, тикам та! Не. Иха! Какъв отбор! Аре, Джо, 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 кой мрънга там е? Как се пишеш? Викито, напиши пасана и ще се отговори веднага. Все пак трябва да си мисли за, и за другите. Коста, днес умрен ли си? Стани? И не, не. Не защо. Здрасти, Булгай, здрасти. Не, Викито от PlayStation 4 съм. Владко, защо? Ти и Бани сте добри. Не знам, не мога да си го обясня. Дай, още много е яко. Петромирчо, много як режим наистина. Кой сега? Аз съм тоз другия, нали? Чочка, здрасти! Бъде, извън за джуя. Мрррррррррррррррр, нали, падна за змия. Ми някой мърка, бе, Ярославчо.
Да запустим? Или не? Не, не го. Добре, аз ще го. А, ти кога бъде? А вие кога го дойдохте? Ей, ние още тук ще ви разбиме. А, ще видим това работа. Айде. Чековти ма и такох ти. Отивах от другото платно, бе. Ама ти не трябваше ли да завиеш? Не, аз съм направо. Чай, чай, не се смей. Не се смей, защото кучо иди. Сашита, наредим тебе. Ей, този човек как се пиеше? Yes, yes, yes! Айде, водница, Торун, трябва да вземем. Рекса Про, как да донетниш? Можеш да го видиш в инфото, трябва винаги да е от сърце, задължително е. Кучо Ц! Кажи, е, здраве, чо! Здрасти, Милкман, здрасти! Колко е пейзери? Стани, можеш да го видиш и сам, мисля, че нямам представя колко е по принцип. Ние ползваме Pro версията, която е за такива цели, за... Куча, години идвам така, всеки бой, пъзга, дал за мере, знае ли са. Дидо, благодаря ти, естествено, че става. Жив и здрав да си, благодаря ти, че радвам се, че сме спечелили твоето доверие. Влади, още от новото на час и не пипи да... Ами, че как бе? То това е част от стратегията. Мале, къде влезнахме, бе, Марто? Да, бе, Те още да, не, ви са блъскайте, няма проблеми. Не ви се сърдим. Не, точно. Я се чуя на някакъв много път. 95 минути катам. След като водим танки. Те да те обърна накрая от тази високата скорост. Ама, Влади, ти ли си с кълба? Не, бе. Аз. Пуската пълна гре за завършихме операция. А, ясно, жежетън. А, иии! Учи от друга страна! Не мога, водим избита. Е, тук трябва да завие, не трябва да му даваме да завие. Идвам, че ме избутаха, идвам! Аз се опитам, аз да ги бутам. Браво! Браво! Кадин е ли ми? Насам. Давай, газ. Шофе. Ей. Нищо. Това е тъскотка, бе. А, стига, бе.
Това е Спайдър котка! Котка Батман! Да е очи, пусния! Идва някакъв спектейтинг гусев. А, може, той да, той е от чата. Котка върчкоптер. Рая, да, точно. Милинче, кой мъж бе? Као да нуде от нашата. Коди, много яка. Не карам аз. Да не кара новия. Здравейте, вече съм на 17. Вчера ми беше рождения ден. Crazy Dog, да си жив и здрав! Да имаш много по толкова още! И да ни радваш! Много се радвам! Ко стана, бе? Бери го! То е лев напреди още да е дошъл. Автоното! Че хубаво станахме победители! Ама ако не беше лев, но да, яката котка, тая котка е над GTA-ката или ти? Много яко. Той иска, той сигурно е влязъл. Аре, пожарната! Чай да се смъля, че много съм голям преча на котито да лети. Много сладка тая котка. Кало, ако можеш заради стрима да видиш една летяща котка. Изненада в гръб, да. Това с линейката ще да кажа, това е яко. Пожарната, да. Това е тази котка, бе? Котка парашутист? Котка. Тая левитиращата котка беше много интересна, бе. Дай, Вълчо, дай левитиращата котка. Као, ти как си от моята? Ама за кой сме такива грозни, бе? Дай ни по-краси, бе. Бани. Което и нещо е. Което с муха, бе. Така. А не може ли да сме хора, бе? Идеално. Ейце, тая котка е много яка. Как се махат стволовете. Брей. Матрицата. Аз ще мога да обръщам. Нека не видим хеликоптери. Благодаря. Ръчи козка. Давай, Кало. Който са на Хари Потър. Ох, чай да го гледам, той коти и се блъснах. Сега трябва да спрем пожарната. Пожарната е лоша. Пренася наркотици и трябва да я спрем. Не дей пръскай, разсейваш се! По-скоро тя ги разсейва, май. Да, пожарната като такова помага да... Ех, защо го ударих тоя хем, се знаех, че не трябва. Идвам. И аз. Какво знае, да отганям един година за дълго време. А, Милинче, носи го кашона и си го занесах, да. Аз го бутнах и се пробърна. Абе, къде сте, бе? Аз половин час не мога да дойда при вас, бе. Много напред. Аз съм за... И защо ма пусна някъде на там? Абе, спални се. Ще спални близо до нас. Добре, бе. Ай, това е вероятно са формите на Ели. Мистерия. Да, много яко. Ох! Не, идвам, Као, дръж се! Идвам, които стават на бегу. Да, аз видях белия, че тук седи на гръб. На корем, де. Аз го изклавам. Мале, тая пожарна наистина кара като ненормална, бе. Щом вътре, Као, ти ръчата, няма начин да е по-бавно.
Айде. Кой го блъсна е? А, Влади, ти не искаш една... един камион в поредницата. И аз го блъсна. Сега ще не стигна. Да. Не знам какво стана, фръкнах ми. Ще го спрем. Дай, бързо. Изплющи го. Давай. Вой. Благодаря за засилката. Да, давай. Удри го бе. Спукай му гумите, не може ли да стреляме? Бато! А, мерси го. Що? Ко направих? Аз трябваш да те спра бе. А, благодаря. Здравей, куча Викторе, здрасти, кот ги напада. Стики, здрасти. Котка терорист, каза Леди Даймонд. Много яка тая котка е. Котко, какво правиш там отгоре ми? Що стреляш? Кало, виж стрима. Чекай. Прилича на Елис танка. Да, точно това е Елис с танка. Наистина, точно. Къде бъде ми? Е, затова. Давай, няма проблеми, бе. Ай, Кало, настигаме ги, ние сме бандитите. Ала, Илчо, дай малко ефекти, де. Дай малко ефекти, де. Скаймастърчо, колко повече ефекти? Ей, кажи ти, че трябва да тръгна, бе. Не трябва. А той бан ми някъде да се завърхам. Тък му. Идвам. Ама чакай, кой кара пак? Това е Годзила, котка Зила. Аз мислех, че бани е за как яде сградите. Айде. Не. Идвам. Нереално. Идвам. Зад теб съм. Не, Марто, не трябва да ти стана. Аз ще мина. Е така. Айде. Как? Продължих. Ай, Дима изпрати човек, аз сега не мога да се оправя, бе. Айде, на същото му. Айде, забърнато. Айде в канавката. Идвам. Айде в кучето. Тие котенце, ко прави, бе? Ко правиш, коти? Не. А къде сте ви там в тунела, бе? Аз как ще дойда сега при вас, бе? А, ще намеря... Той имал голяма дупка по средата, бе! Не мога да се измъкна тук! А, Влади мина през мене! Марто, изпълни се! А, чакай! Докато гледам назад и спираш! Не може така! Е, как се полубърнаха? Газ! Ами, що с кохолта удари? Малко ме виждам сам. Къде за еди котите? Стани в събчата, може да се пускат снимки. За сега... Кой е такив тунеля? Малко тук
трябва да завия, внимавай. Идвам и аз. Това е пълно скол. Не, боже. Е, тук трябва да завия, Марто. Това, бе. Не. Дай, газ. Не. Дай. Уинери, браво. Това са Ели и Мария на Панаир. Ярославчо. Иначе ако не губи... Пъде ли го, бре, сира? Здравей, аз ще върна глиня на стримата. Много се радвам до Blood Sniper. Здрасти, Влади, как си? Влади, добре е, че Ивалчо да прави стрима интересен, казва. It's Sky Master. Вау, къв тос поглед, бе. Аз карам. Вау. Аз карам. Кало. Кало, виж, това е Ели. На стрима да видя. Ели се осушва. Чакай. Начита, здрасти. И от мене пак. Извиняй, че не пак слушам. О, няма проблем, зайче. Може да видиш котенцето. Но издонейт на Рекса. Малко спрях, Влади. Направо си ма спря, да ти кажа. Няма, аз идвам, даже много съм засилен. Много. Не мога да се спра. Какво стана? Какво направихте, бе? Обърнах се в канавката. Не. Кой се обърнах в канавката? Реванш. Сега ще ви бием. Здрасти, боса на котките. Аз съм в гората, но там много камък и се прибих в камък. Баба ме реванш. Как ще гледам стримите, как е при теб? Благодаря, добре. Супер. Дайте пак някакво такова. Искате ли малко сумо? Айде. Кой се чеше по микрофона, бе? Марто си го дъвче. Дъвчалка. Какво ще играем? Сумо ще играем. Няма го тук. Трябва да левкам. Айде, левка и трябва да го пусна. Кое е само да пусна? After today. Today. Айде, левко. Сумо, yes! Ама кое е само да пусна? Искате ли сумо 2? Кво е то? Или сумо 6? Кво е това, котенце? Ами, дето ускарах. Айде онова с офрода. Айде. Успокойте топките, моля ви са. Кефети са. Няма смисъл от караници. Котка да и опи бзит гри. Дио 200 са съвечен с... Събора, играй! Вижте котката, бе! Благодаря ти, Дидо! Дейвъл, човек, кой е тука и ако слуша, най-вероятно слуша, защото са кепи в момента на котката, която са... Као, молята, виж, молята са, виж. Абе, аз къде отива, хазва? Да, ето сега мога. Айде! Това е много, я го, за мистерия! Тък съм скинаря, благодаря. Ако можеш да направиш Дидо 200 със съл. Дидо, моля да лугни се в това. Това беше много яко, бе. Дай Волчо, ако стана, чай, кари ги смените всичките тези. Влади, айде. Къде?
в... Ама аз зареждам. А, още зареждам. Mm-hmm. А, Дидо 200 СС, логни са в нашия сайт. Ма, Кало, направи го в два тима. Не бе, четири, сам за, са, всеки сам за себе си. А, да, тук. Мене ма пусна в нещо друго и аз излязох. Когато го насърви, Ярославчо. Това котка е много яка. Не, ти предното трябваше да видиш. С кое с... Един негър. Това? Да. А, видя ли го? Да, то на стрима е малко забавен. Е, да. А, да. При голяма нужда с хартията. Стани, какво значи фриле съба? Ох, котя! Дрейзър, здрасти. Той е Влади. Той ли бе? Ярославчо, той ли съм аз бе? Не, това е Ели, когато стримва. Може да я видите всички. Това е точно Ели, когато стримва. Къде, къде да се логна? Дидо? Следвай. А, кви коли? Кажете кви коли горе-долу да сме еднакви. Айде, либератори всички. Чакай! Всички либератори вземите. Садлери? Айде, ама, садлери! Ама ви има няма... Добре, айде. Кот вземите, айде. Давай. Либератори? Да. Ем то свърши. Едва ели вече. Ели, Ярославчо. Ярославчо. Геймърката е номер едно. Влади, ти какво пак взел? Аз взех... Ко съм взел аз, бе? Какойто и нещо е. Смачка не знам. Нима бутайте, наркома, колко трябва да съм съп. Благодаря ти много, наркоманче. Тъй де, смисъл, тъй си съписал, тъй ти го казвам. Кратердо, здрасти. 8 лева ни е съпчето. Не! Просто трябва да упоменавате в SMS-те, когато искате да изрично в съп. За съп. Стани. 8 лева на месеце. Говорим за subscribe. Ако не знаеш, ако не си наясно какво е subscribe, виж, запознай се, нали, смисъл такъв, че едно е да фалвниш, друго е да subscribeш. Subscribe не е задължителен, всеки, който желая, може да го направи. Кретердо, как сме? Аз съм си взел много хубава кола даже. Нали? Дидо, благодаря ти много за фаура. Ти стана съб преди да се фалвниш, това е нещо... Не! Защо са местите толкова бързо, бе? С кой се метнахме? С мен. Тя, кой ще победи? Влади, не се обижда, ама няма шанс срещу либератора. Как бе? Има шанс, гледай либератора, само си като отранига. Ама, айде следващия път тези да имаме всички. Щото виж, с тях може и самичък да се бутурясаш. Да, искам хляпа, намирам котка. Вади на минус 4 минути. А? Скаймастерче? А той съм аз, каза Трезърче. Той е зъбденейт, аз ще отър. Окей, наркоманче. Някой пак се крие. Вой, как вика, окей, наркоманче. Тутре съм розова, ти пускай тото. Бари, дойде и моето време да се оплача. Изкълчих си глезена. А, той то, Кретердо, що така бе?
Дани, здрасти! Тия котенца са най-готини. Е, Ватко, Ватко, Ватко... Бутайте, Ватко! Ай, още от началото ли? Абе, се много сболи, мен! Споко, аз им обърна. Значи... Много си сладък. Чао, чао! Но яко... Отопление при минус 28, гледа избавил този автобус, най-вероятно от Русия. А е после като моите кола всички. Искате ли после едно друго сумо на покрива, дето преди играхме, когато... Може, може. Се не оговорим. Айде, днеска имаме матч, бием из два, контузиха, имам дупка на мускула. Ау, Дани, много кофти, бе. Дранзер или... Това... моля те, виж в YouTube един от клиповете по... посветен, един от стримовете е посветен на него. Моля те, направи си труда да го гледаш. Че аз буксувам още. Като те се мачкаме. А, ти се катваш отзад. Ай, сега ще правим рус. Най-много, ако той може сам да се приби някак си, тогава ми е моя шанс. Не! Не! Би да, ама то са хлъзга! Чакай, ще да, да ти помогна ли? За хостове не ме молете, трябва предварително да го кажете това нещо, да разучим за какво ви е вашия канал, за да хостим някого. И това, че сме го хостнали един път, не означава, че хостнем втори път. Много рядко ще хостваме някой изобщо. Много рядко. Стани! Чао, чао и на тебе! Кокошка срещу котка, дай Вено бокса, котката победителя е гадка Вено е. Изнадата е в кашоня. Да, това Ели когато е гладна и след стрима. Кадо, здрасти! Къде съм? Къде да съм? Дидо, Дидо, логна ли си в нашия сайт? Дай Вълчо ще направи съпче след като се логнеш. И ако искаш другото, после ще ти обясня точно какво трябва да направиш. По принцип трябва да влезеш в Discord, в сървъра ни. Който го има също в нашия сайт. Да. Не, дайте кого. Да, бе, как е кого либератор ще ме бута? Кой гръмна е? Кого? А да, аз направо ви се качвам на главите, бе. И съм върху излетях. А сега това е моя шанс! Да минеш под нели. Ух, че мъкът ма засилиш, аз нямам спирачки. Знаеш какви са яки тия джипки? А, не дей. Влади, давай да мина от пръст тя. Да мина от пръст тебе този.
Аска. Влади е дрифтер. Не! Хайде! Много давах на заден. Тая кола е перфектна за тука. Дето я карам аз. Хайде следващия матч да сме с твоята кола. Само ако кажеш коя е. CotiProject.bg е нашия сайт. Ааа, това е много яко! Ярославчо, коментирай бързо тая снимка. Вари, проверявай за Зирге най-важното нещо. Дай, Вълчо, можеш ли да направиш дидо нашо съпченце в сайта? Това е измъчено, коте. Кое му е измъченото, бе, трябва да зарядиш кому е хубаво. Чистят с него пода. Здрасти, Светли, здрасти. Аз плавам води. Аз Марко, защото има повече победи. Влади, ще ти се кача на... Давай. Знаеш. Еса, идвам, идвам. Чакай само да ти едва на тука не скалим. Ама той пак се качва, бе. Кой има Джероса, бе? Кой те, бе? Аз. Влади, как им се на главата леко полека. Аш, без кил. Само си кила. Ще си добърна в следващия. Малко да ти помогна. Ай, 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 каква простия направи. Идваш при мен. He is ready. Готов си, а после ще ти... значи, ползваш ли Дискорд? Дидо? Ползваш ли Дискорд? Пари, като си купя GTA 5, мога ли да играя с теб? Естествено, Светли, само че да те предупреди, че ние играем на PlayStation 4. Малко, какво беш това, бе? Айде, мачо, как ти е пълното ими на колко си? Кое? Петромир, че мен ли питаш? Аз се изстрелях. Няма да получиш тази информация, ако мен питаш. Виждате ли, това е страст. Да можеш да играете сумо. Къде за тази снимка? Гошо вече го каза. Гошо, ко каза, бе? Давай, Котерио, играта е Котерио, която трябва да хванете това. Видео глиба на мен сълза. Е, дайте сега това сумо 3. Да, бе. Еми... Ама, аре, подвойте толкова, нещо по-яко. И кажете сега с кои коли ще бъдем. Вчера си щупи ръката, Кюър... Маша, бъде ръка. Какво го направи това, бе? Влади, коя беше твоята кола? Шимут на този, който така шумоли много, защото не е забавно. Кучо, как си толкова забавен? Зеждам, че криеш нещо. Аз, Рая, кво крия, бе? Влади. Котерио лови ябълки, не котки. А, добре, не Котерио. Котерио нищо не прави, значи. Като се услюнчил... Еле, вземем, защо... Защото излезе... Я. Я ли излезе? А. Кои коли? Какво ще избере? Айде на Дюн... Не. Кво ще правим тука? С кои коли? Не. Садлер. Искате ли Садлер? Кво е Садлер? Айде да. Айде. Садлер, да. Той не е ли нещо като най-дед бяхме до сега? Не. Да. Точно тая. Не издържава копчето за това. Нова мистерия, как да го забавим Гуджо? Аре, Влади! Влади да ги пръскам! Абе, пак ли тази? Давай, тази. Тази кола точно. Аре, ползвай на покрива на... Добре, бе. Сега ще оцените всички други коли. Марто май падна за винаги.
скало. Аааа! Не. После на почивката ще играеш. Не. А втори стрим помоги. Да бе, влади. Благодаря, благодаря. Което скотка е, коврето скотка е. Айде, айде, Влади. Хора, съм почти паднал. Дренизър, да, знам за какво говориш, всички бяхме така, но точно заради него трябва да стигнем. Когато Елиш се бие с Влади за дистанционното. Заради който горец се написа с капса, двата излиза и я, 10 сепрем ли имаше? Да, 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 на чита 10, да. На компа не мога да играя с теб. Да, Светли, за съжаление. Айде, лека, Влади... Влака пристига. А, какво? Айде, какво? А, айде, Влака пристига. Оф, сега ти го прочетах. А, ти кой имаш отзади, бе? Не знам. Та дупка е лоша. Айде, давай, аз поемам. Нали забавно с тези камиони? Да, много. Ама защо не ми се окна да е Влади? Защо оставени на произвола на купата от двама човека? А така, какво да върти го на стихичните? Адка, адка. Назад, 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 назад. Той та джипка за 1 или 4 по 4. Само с предно май. Никой не знае. Не, не. Айде. Не. По 4 минути и миналия вон там падна. Как се чу това внимание на джапчевка? Е, така бе, Килърчо, отвътре така на дойде. На колко си години, ако не е тайна? Аз ли Дренизър? Не, не е тайна, но излишно да го знаете. Не ми е много ясно на цялата цена на един път ли си плаща или как. Иги, което бе, Иги. За съпа ли говориш? За съпа, ако е, става въпрос, че няма такава фиксирана една сума. Правим го за вас за SMS-те, въпреки че то е набутвация като цяло за нас, но го правим за вас. Да докажем, че... Това, защото едно е SMS, а друго е през PayPal. Но както и да е, затова горе-долу може да донетнете един път 6 лева, един път 2,40 и това прави 8,40. Иначе конкретна сума от 8 лева няма да. Не, има бутай! Е, ама аз да не го изчислявам, бе. А! Чакай, ти бъгна, бе! Какво? Ти на мен ли се телепортна? Ти си беше паднал, моля, моля. Ще падна без тебе. Ели, обичам те като стример и приятел, га, Рая. Егде, бютката е на куче, познал песен на Йоти Мандрахерца. Владо е на една година. А, Дидо, можеш да влезеш в нашия сайт и оттам като цъкнеш на живо, можеш да пишеш в долния чат. Кучо след пиянска нощ. Като го ви разлиза по стълбите. Ето, Гоша, днеска като се чудеше как съм слизал по стълбите по Дискорд, ето и слизах. Аме, 4 по 4. Защото горе пише на фаровата, че е 4 по 4. Бе, 4 по 4, ама е... За нищо не става той.
апгрейднеш, може да стане бомбеш. Но не се знае за какво. Става за лоб. За тихо взели. Вие сте като някакъв отбор, бе, е! Их! Той не е паднал, а падна. Кучо космонавт? Учим го да бежае. Ви е руснак. Браво, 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 браво! А, така. Браво, бъл, там няма излизане сега да ти кажа. Дидо! Кучо вече се логна, какво да направя, бли, играй хорор! Дидо, по разбираем причини хорора съм го оставил малко за по-нататък. Благодаря ти много за донейшена. Много се радвам, че по някакъв начин сме ти спечелили доверието, защото донейтваш за четвърти или пети път. А, да, аз ти казах, ама може би не си ме чул, влез в сайта, там където пише на живо, може да влезеш в чата. Е, това е много яко, кучо. Това е, откъде го намери, бе? Това са ми от детските години, когато бях на 3 и мама ме прати с ракета. Откъде я намери, дай, Вълчо? Влади. Дренейзър, може да видиш в инфото, има абсолютно пълна инструкция, ако не е в сайта, има и видео, даже ревю, за това как. Кучето ми изглежда познато. Влади? Не, бъркаш се. Пилотираш на снимката. Кърчикоптер. Бойна ракета. Ръгаде, редво. Той кучи го връкна. Ей! Наркомана, благодаря ти много за съпче. Мисля, че си вече съпче. Благодаря ти. Бъй, Вълчо, т.е. наркоман, моля те, логни се с този ник прекрасен твоя. Ето, предполагам, че всичко е шега. Кучо, след като... Кучо купае с карди. Разкрива тайна на GTA. Влада в гаража. Ето съм завия, Дидо. Освен това, изтегли си Дискорд, ако го нямаш. И в Дискорд ще ти вкараме в събгрупата там. Там се чуваме. Не е всеки ден, от сега казвам, но когато наистина това... мисли па, Дидо. Кучо, води, бе. Ние ще ме обърнем, бе, и то заради мен. Да, сега ще видиш колко ще обърнем. Да, ще тук, когато работеше като миньор за S-карти, като миньор до работничка заедно. Вече съб, дай, Вълчо, много ти благодаря. Благодаря ти на тебе, наркоман. Откъде се го изтегля? Дидо, предполагам имаш телефон, предполагам и е... Всъщност дали ще iPhone или това няма значение, изтегли си Discord от съответния магазин, там за което ползваш. И после ще ти добавим, значи в сайта, повече за нас, ще видиш линк за Discord. Влади малко помощ. Не! Оттам нямаш излизане, да ти кажа. Нямаш излизане. Бани, и ти ли го докара до там? Бутай. И гледай, успяхме! Браво! Кучо продавач! Ти е най-лидия здравя, обичам цялото сърце, защото ти винаги си бил забавен, страхотен, всичко е хубаво. Благодаря ти много, Кюърчо, за хубавите думи, супер! Благодаря ти много, живичък и здравичък и да си ти. Вие сте най-готината пък публика. Кучо за мен да си търга билетите от Тодото. Знай така бинга, очаквай, бро. Знай на какво ти си каза скинария. Кучо продавач.
Така, ама нещо, ръцете ми бяха много тънки, но след като сбъгдя много спагети. Да излиза когато вратата, тук продава билети в лавка, казва Skymaster. Куча вреда, много звях, ми беше много забавен. А, виж. Днеска интернета ми под всяка критика. Стрима забива, рефешен забива, рефешен, явно днеска няма да мога да ви гледам Кретердо. Много съжалявам да го чуя. Съжалявам, Кретердо. Влади? Да? Втори стрим, ако има GTI, Абе, включвах си контролера, бе. Ами, аз не знам на какво ще играе втория стрим. Все още. Не, чути, че играе в Blackout. Айде. Остана Влади. Говренза. Дай газ, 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 газ. Няма газ, спри. Не, абе, не бе, тука не трябваш да ме блъскаш, не ме блъскаш, не бе, не бе, не бе, не бе, не бе. Ето спирам. Не те блъсна. Аре, на 6 магазина продава фафли, Трезърчо. Как пролази камерата? Абе, маса е гуме. Мале, за малко да се свърла, маса е гуме. Ето, Владко, прихожда да лудите. Куча на всичките снимки, много сари да ти изям. Толкова те обичам като стример, приятел, всички ти ви. Обичкам толкова стояки и забавни, че просто нямам думи, казва Рая. Благодаря ти за хубавите думи. Ко правиш там, ме? Татрата, татрата, татрата. Мони, това ли е? Някой порази... Аре, бутни мое, као. Няма. Е, то има време, искате, не искате. 40 секунди, обаче не се може. Това е когато кучо все пак трябва да даде да го милят, ама не му е много хубаво. Дидо? А, нали ме чу за това? За, за какво друго, освен кутията и с любов е съба? За какво друго, освен кутията и с любов е съба? Смисъл? И? Как за какво, освен кутията? Кутията, в кутията ще намерите подаръци от нас, които няма да знаете и са различни почти на всеки. Има продукти на Коти Project и продукти на Коти Project, които не са, не присъстват в... в самия магазин. Луда баба, ми можеш да видиш в YouTube последния клип, който има качен наш стрим, който е посветен на Сенсо. Може да го видиш. Направи си, моля, труда и напиши Сенсо на кирилица в чата и ще ти излезе блога, към който е посветен също за Сенсо. Кало? Кажи. Сега друго и го пусни пак на два рунда, така че Влади ще може ли? Ами не, аз ще ви кажа чао, защото е 22:03, сега малко ще си поговоря на две минутки с хората от стрима и така. Кало, искаш да поиграме? Айде, пичове, за сега чао ви казвам, после ще видим какво ще правим. Да. Айде, чао, чао, благодаря ви. Тега, чакай да изляза аз на free mode и да се видим. Да, това е блога, който може да го прочетете. Прочетете го целия, моля ви. Не го четете отгоре, отдолу, отгоре, отгоре. А, разбравяйте, питам дали са, знаете, Влани, Лади и Москвичи. Е, чак, Влани няма да е. Все пак, мисля, че... Откъде да може да се взема кутия? Дидо, може да се вземеш кутия от нашия сайт. Сега както си се логнал, влез в
влезе в работилница, оттам ще можеш да таковаш. Вали, не знам дали ще дойде за втория час, да знаеш. Няма проблеми, Кретер, до когато ти е удобно. Изобщо не се притеснявай. Айде до после, айде, Lady Diamond. Учава, ако можеш да те гледам втория стрим. Ами, няма проблеми, Рая, който когато му е удобно и когато може. Влади Ди, скинарча. До после, Влади, Николетка, аз съм болен. Ала, айде, дай тупци, тупци, тупци. Като си на 5 и си научил, дай 5. Кажу жетън. Какво ще играеш, Петромирчо? После ще го измислим това. Battlefield. А? Battlefield, ей. Skymasterчо? Ще видим, ще видим. Не знам. Айди, хора. До 23 и нещо си. Пах сме тука, това няма го чакаме да заради, защото няма да стане днеска явно. Много сърчица от кучо, ще се видим след един час. Чао, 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 чао.